За днешен акцент, за днешна тежест на нашия разговор, който е по-концентриран, сме избрали основанията, вчерашни и съвременни, за това софийската сцена да има европейско самочувствие. Този спор за това европейци ли сме, смели, съществува някакво още в изначалието на българските. Ориентирите дали да останем верни на едно разбираемо, просвещаващо в патриархалните ценности, в патриотичните принципи театрално изкуство от една страна, от друга желанието да се настигне, и то много скоростно, европейската сцена, европейските театрални традиции. Западноевропейският театър фактически се разширява в 19 век на изток, обхващайки и България. Че в най-широк смисъл и мащаб може да се каже, че нашия театър още в самото си начало, така да се каже, следва европейската пътека. Да, трябва да има търсене, за да бъдем наузнаващи в критериите светове. Но трябва да няма и страх да бъдем самите себе. Ние постоянно се сравняваме с нещо отвън. Ако критериите са само отвън, имаме много колониална психика. В периода 1944 година на сцената на Народния театър към 60% от поставянето е било усвояване на чуждата личен опит. Това спектър е най-широк. Вътре има автори, които нищо никому не говорят вече, но има и всички тези, които знаят. Системата, за която спомена Юрий от 1944 година до 1989 е един много ярък пример за това, как една изключително дисциплинирана тоталитарна система не успя напълно да го дисциплинира и ми се струва, че в онази затворена система стремежа към глобално, към по-различно мислене беше по-силен отколкото днес, където театъра локално действа, има всички възможности, но мисленето някъде потъва. Тогава не беше страшно едно представление да не бъде гледано при някакви притъпкани салони количество пъти. Не беше проблем. Докато сега едно представление, което се гледа ограничен брой пъти, ограничен брой хора, вече е проблем. В тези години драматизма е не чак толкова в това, че няма спектакли, творци и театрални факти, които да не са от европейски мащаб. Проблема е, че много по-трудно е съизмерването. По-трудно е в зрителска гледна точка, по-трудно е на самите творци. Няма го съотношението с блъсъка, самонаместването, самопреценяването. И това винаги е драматично. И това според мен винаги се плаща десетилетия наред. Аз мисля, че хубавото на последните години е, че някакси в българското театрално пространство започнаха да се избистрят независими групи. Тоест, има представления, които си имат малко публика, но те нямат проблем заради това, че имат малко публика, както и че хората, които ходят на тези малко посещавани представления, също нямат проблема, че са единици. Един театър, като цялостен механизъм, не може да живее без да си позволи този лукс, някой да пробва сечива за бъдещо ползване от всички останали. Винаги има такива групи, които нещо рискуват, понякога сполучливо, понякога не. Тук интересът е съвсем различен. Според мен има много голяма разлика в вкуса на българи и изобщо на европейци. Много от хората, които търсят комедията, развлекателния спектакъл, вече имат много по-сериозни претенции. Те по някакъв начин гледат на театъра като на стока, която искат да купят, имат претенции към тази стока, към нейните добри качества. Добро е там, където твореца, актьор главно и прочее, действа на предела на възможности. Когато това видиш на сцената, това покорява. Това е силата въобще на театъра. През цялото време, когато репетирахме, мислехме за това, за зрителя. Отправна точка ни беше едно изречение на Галсеран, а и наше убеждение. Когато пише като за хора по-интелигентни от него. И се радвам, че в нашия театър няма представления, които да обиждат интелигентността на зрителя. Публиката на това представление е публика с самочувствие, с рефлекс и с интелигентност. Когато театър не страда за човек, когато мечтае за това какъв да бъде живота му, той вече става човешки театър, който естествено ще бъде на нивото на големия човешки театър по цялост.
И вярвайте, че това да правиш театър, това да гледаш и обичаш театър, да бъдеш идеалният зрител, чувствителни към това, което се прави зрител, а всички имаме нужда от това. Добре, добре.